Поздрави от Врачанския Балкан, където се чува само ехото на Искъра. Да благодариме на Бог, че сме отново в Неговия прекрасен, съвършен свят. Ние ще бъдем от страната на Бога, ще пазиме Неговия дух и Неговите закони. Доказвайте се, показвайте се пред Създателя. Колко сте добри, колко сте му верни, Той ще ви стимулира. Не само вас, цялото ви родословно дърво. Не обявявайте война на Бог. Който тъпче заповедите му, тъпче самия Бог. Разбирате ли какво става? А ако тия заповеди не бяха дадени, този свят нямаше да го има, нито нас. Просто бъдете най-добрата версия според Създателя. Той знае всичко, което е в нас, за нас, защо сме тук, коя е най-добрата ни версия и винаги за наше добро и за чест и слава на всемогъщия Бог. Амин.